Намираме се на това прекрасно място до тази красива река и ще приготвим рибена чорба. За целта ни трябва дунавска риба, лук, моркови, домати, чушки и подправки, девисил, микс от различни подправки, чили, слагаме черен пипер и други неща. То не може нали всичко да издадем. Рецептата е стара, да, една баба ми я даде от село Пшава. Преди да отворим този ресторант, ние много искахме нали, супите, които предлагаме. Ние предлагаме нали, два вида супа, но тази специално ни е даде една баба от село Пшава. Специално в нашия край, тая супа се приготвя по много различни начини. Това е един от всичките тези начини. Във влашкия край тя се приготвя по много по-различен начин от този. Приготвянето на риба на чорба се превръща в традиция за нашия край, както и много други ястия, които не се приготвят на другите места. Проект «Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм» е финансиран по програма Интеррег 5А Румъния-България. Програма Интеррег 5А Румъния-България е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.